Няколко думички първо за тези награди да ми кажеш. Има ли пари в тотото за спорта? Има, за наша радост. Продължаваме да работим така изключително добре. Финансовите ни резултати за тази година към днешна дата са много добри, така че се умяваме да подпомагаме максимално добре българския спорт. Не те видях на предишния матч на Локомотив, но пък разбрах, че си бил на стадиона. Бях. Най-силният поне според мен матч, откакто... От много години насам, за мен е един от най-добрите матчове на Локомотив срещу Литекс. И за този сезон е един от най-добрите матчове на Локомотив, така че с оглед на цялостната ситуация в отбора заслужават поздравления всички хора, които са в клуба в момента. Има ли шанс да се върнеш, те в живота ти премина в този отбор, защото се водиш в отпуск, нали така, поне до нова година? Така беше официално обявено от Николай Гигов. Може ли да се върнеш в надежда? Или какво би те накарало да се върнеш? Така? Друга тема на разговор е това, дали съм в отпуск в момента или не. Като цяло към днешна дата нямам причина и нямам намерение да се връщам. Искам един такъв въпрос да ти задам. Ти застана на тази позиция наслед един човек, Гълъбин Боевски. Тогава се беше случило нещо. Той... Не на тази позиция, като председател на комисията. Точно така. Моя грешка в общината. В столичен общински съвет, да. Като бивш спортист и като голямо име в спорта, какво мислиш за този случай? И чуваме от най-различни страни да се говорят някакви неща, все още нищо не е и толкова ясно. Ами, може би само месец и половина преди това се чувахме по телефона с Гълъбин. Поддържахме така и близки приятелски отношения. Много пъти сме си говорили за спорта, въобще в България. Бяхме заедно в тази комисия, когато се случи проблем с неговото дете и той напусна, станах аз председател на тази комисия. Изключително много съжалявам за това, което се е случило. Не мога да предполагам или да гадая какво точно се е случило, но много съжалявам. Гълъбин е голям шампион и голямо има в българския спорт, не само в българския, но и в световния спорт. Така че надявам се да е някаква грешка или недоразумение и колкото се може по-бързо да се приключи така с положителен край тази история. Много ти благодаря и ти пожелавам успех. Благодаря. Да има парички за спорта и за напред. Да има повече, каквото можем да помагаме. Наистина спорта в България има нужда от помощ.